Би ли се представил накратко? Аз съм Румен Димитров Попа, председател на Сдружение от Допини от Велико Търново и съм ленд арт артист, организатор на Международен симпозиум изкуството и природата Габровци, който ние организираме от 2012 ежегодно. И съм член на номадският ленд арт проект. А какво те привлече към работата с дървен материал от самия парк? Значи, аз имам една такава вътрешна любов, може би наследствена от моя прадядо, към клона като материал. Не може да се каже дърво, но значи влюбен съм в клона като материал. Клона как той може да се съчетава по различен начин и да прави различни форми и да представя тези специфични за мястото инсталации. Просто за мен това е религия. А имаш ли послание, което влагаш във формите, които създаваш? Посланието винаги е връзката човек-природа. За мен аз търся винаги доброто в хората и винаги съчетанието на дух, природа и среда за мен е много важно. Хората да усетят тази връзка с природата. А как усещаш връзката между природата и изкуството в този конкретен проект? В този конкретен проект мисля, че точно аз за мен съм го направил като ритуален храм. Значи това е на един купол от паяжина над трона, а самият трон има аура. И всъщност тази аура е връзката на човека, който медитира на това място. И съм сигурен, че хората ще усетят силната енергия на мястото, което съм създал. Благодаря много за прекрасното интервю. Да.